Здравейте, аз съм Виктория Стефан и в рубриката ни Наръчник за грим днес ще ви представя няколко пролетни тенденции. Първо е важно да направя основата. Тенденцията тази пролет е матова основа. Трябва хубаво да се прикрият всички несъвършенства. За моя модел съм избрала фондиотен с пудрен ефект, който перфектно заличава несъвършенствата по кожата и я прави идеална гладка. Следващата стъпка е нанасянето на руж. В този сезон е актуален по-естественият цвят и съвсем лек бледо-розов завършек. Следващият етап от грима е оформянето на веждите. Актуалната тенденция за този сезон са по-плътните вежди и аз ще се постарая сега да преобразя нашия модел с едни нови вежди. Актуалната тенденция при грима за очите са цветните очни линии. Ако са и под формата на гел очна линия, още по-добре и по-перфектно. Те са много лесни за нанасяне и в една разнообразна гама. За моята моделка съм избрала лилавия цвят, тъй като откривам много зелено в нейните очи, които са пъстри и много интересни. След нанасянето на лилавата очна линия се надявам очите да изглеждат още по-зелени. Актуално този сезон ще бъде ползването на матовите червила в абсолютно всички нюанси. Тъй като аз съм подбрала лилава очна линия, мисля за устните да използвам пепело-рози цвят или нещо, което да кореспондира с грима на очите. Ако искате да получавате актуална информация за новите тенденции в областта на грима, не забравяйте да се абонирате за YouTube канала на Момичетата от града.